Здравейте! Вие сте с най-модерното следобедно ток-шоу "Споделено с Кали". Ако свръхзаетия ви син, племенник или внук изненадващо се появи на семейно тържество в компанията на очарователна дама, за която за първи път чувате, то има голяма вероятност тя да е приятел под наем. Но приятелят под наем няма нищо общо с представителките на едни и други древни професии. Той не изпълнява никакви други функции. Какво точно значи, ще разберем днес. Моя първи гост е Салчо. Здравей, Салчо. Заповядай. Така. Направих един анонс, в който поясних, че приятеля под наем е само приятел под наем. Абсолютно. И че границите не се преминават. Да, всичко е само платонично. Добре, ще те попитам малко по-късно дали има случаи, в които границата може да бъде премината, но това ще бъде по-късно. Сега искам да ми разкажеш малко повече за приятел под наем. Къде можем да си го намерим, кои хора ползват тези услуги и какво предлага сайта? Значи, единственото, което човек трябва да направи, за да наеме приятел под наем или за да бъде нет, е да се регистрира в нашия сайт и да качи няколко свои реални снимки и да опише себе си в няколко думи какви са неговите интереси, с какво обича да се занимава, какво обича да прави в свободното си време. И започва да търси или него започва да го търси в зависимост от това как се е регистрирал той. Повечето хора се регистрират и като хора, които търсят приятел под наем и които предлагат своето приятелство. По принцип, идеята за приятел под наем е от много години на Запад и в Япония, но в България идеята е от няколко седмици или един месец, да кажем. Кой е иноватора? Ти ли? Ами явно да. Не знам защо никой друг не се е пристрашил да се опита да пробие в тази ниша. Първо научи за това, че съществува такъв начин и форма на вид обществена услуга. И след това реши да провериш дали в България се предлага такова нещо. Видя, че няма и го създаде или е друга мотивацията? Не. Историята е малко по-различна. Преди една година на един празник останах съвсем сам. Нямах приятели, нямах роднини и ми стана неприятно, като се замислих какво да направя по въпроса. Първото, което сетих, беше за сайтовете за познанство, които вече съществуват в България. Но там нещата по различен начин. Там хората само си пишат и много рядко нещо се случва реално извън. Анонимни са по-скоро. Да, са анонимни. И следващото, което се замислих, беше за хората, за жените, които предлагат определени услуги срещу заплащане, но не това беше, което ми беше нужно на празника. И тогава се запитах, щом има хора, жени, които предлагат и хора и мъже, съответно, които предлагат услуги срещу заплащане, сексуални услуги, защото няма хора, които да предложат своето приятелство под наем. И тогава ми светна лампичката, както се казва, но малко по-късно разбрах, че не съм този, който открил топлата вода и че това на Запад и в Япония от 6-7 години може би го има като идея и реших аз да си пробвам да прокарам идеята в България. И? Сайт стартира на 21 декември. 2012? Да, в денят, с който светът не свърши. До момента нещата се развиват даже по-добре от очакваното за мен. Искаш да кажеш, че има много самотници? Самотници, да, има. Естествено, че има. Ние сме се насочили към хората, които нямат време да обръщат внимание на своите приятели и ги губят. Знаем, че приятелството понякога може да бъде нещо много крехко, много лесно може да се разруши. И така човек може да получи, примерно, различна гледна точка, когато има проблем. Било то, че половинката му го е зарязала или има някакви други проблеми. Може да чуе гледна точка на някой човек, който е извън неговия кръг и да получи обективно мнение на... Добре, тази регистрация в сайта за приятел под наем, какво изисква да напишеш вътре? Единственото, което иска да си напишеш името, с което ще се представиш в сайта, както и твоето истински имена, ако желаеш, естествено. А някакви лични данни? Не. Ами ако приятеля ми под наем се окаже масов убиец? Значи... И ми даде вкъщи на гости за празника и ме заколя? Значи, когато човек се регистрира в сайта, той прочита... Извиняй. Няма нищо. Той прочита нашите правила, там има насоки, които обясняват как трябва да се проведе срещата, къде да бъде тя. Значи, и как трябва да се проведе срещата? Апелираме срещи да бъдат на обществени места по заведения, не в къщи, нали, ела ми на гости в нас или нещо от този сорт, на обществени места, на места, които хората познават, когато те приемат като приятел под наем. Най-добре е ти да прецениш кое да бъде място, ти да избереш място за среща, така ти ще се чувстваш по-добре. За да се чувстваш защитен и сигурен. Да, точно така. Така.
Интересното, което е, че се регистрират хора от всякакви възрасти, от 18 години до, мисля, че най-възрастният ни потребител е на 52 години. Без възрастни. 52 не е много възрастен. Не, имам предвид, че се регистрират хора Най-големия ще кажеш. Да, най-големия. Да. От всякакви възрасти, всякакви прослойки на обществото, което ме озадачава наистина, но както ти каза, хората са самотни. Добре, това са хората, които търсят приятел, регистрират се в сайта и ти как реагираш на тази регистрация? В смисъл, аз свързвам се с сайта и казвам, търся приятел за 8 март. Или за Свети Валентин, Примерно. Да. Ами, когато се регистрираш в сайта, ти намираш някой, който изглежда приятно, примерно на външен вид. Имам база данни, в която мога да проверя обектите, които бих избрала като приятел под наем. Да, може да провериш в определен град. Значи има и такива, които се регистрират, които са готови да бъдат приятели. Да, единственото, което си иска да бъдеш приятел под наем е да имаш една снимка твоя качена, поне една снимка реално. И да отговаря реално, да. Без фотошоп. Не, за фотошоп не говорим, нали? Всеки само... Не да кача Анджелина Джоли, пък да дойда аз. Да, това нещо аз лично много го мразя, защото моята цел е да изкарам хората извън компютрите. В смисъл, компютър да бъде място, на което те да си намерят човека. С който да комуникират. Да, но просто да ги изкарам извън компютрите, извън интернет пространството, да се срещнете реално. Не виртуално. Не виртуално, да. Интересното е, че попадам доста интересни регистрации в сайта, до типа на, примерно, видях една жена, която се гледаше доста различно от това, което сме се виждаме в България, при което аз се проверих, има начин, в който да проверяваш дали снимката, която е качил един човек, е реална или не. След като го проверих, се оказа, че това е една украинска актриса, която аз си записах съобщение, че много мрази, нали, такива хора с фалшиви самоличности и така нататък, по което тя ми отговори, не е истинска съм, което го отговори на чист български язик. И това, което хората... Видя ли я? Да. Така ли изглеждаш? Не, смисъл такъв, това не беше реален човек, той беше изтрит от сайта. Искам да кажа това, че в сайта аз държа на хората да са реални и всеки един, който аз преценя, че изглежда малко по-различно и нестандартно, той е проверяван дали снимката не е крадена от някъде или дали това човек, който стои зад самата регистрация. Добре, че не се регистрират фолк-певици, защото... Ами все още няма. Нямаме регистрация на фолк-певици. Добре, примерно аз бих ли могла да предложа да бъда приятел под наем? Ей. Естествено, всеки един човек може, който има нужда от ново изживяване за него и търси... Аз имам един приятел, който е регистриран в този сайт, никой не го търси горкички. Ами интересното е, че жените ги търсят повече. Смисъл, това е нормално. Жените са по-пасивни в сайта, мъжете са по-активни, те канят на срещи. Има ли такива категории? VIP, средна класа, ниска класа? Това ще го има за в бъдеще. Аз ще работя над темата да има хора познати от екрана, познати на обществото, също да се предлагат като приятели под наем. Но трябва малко време да озрее самата идея на приятел под наем. Това е много забавно нещо. Ами да, и хората виждат, че е забавно и се интересуват. Другото интересно нещо е, че хората, които се регистрират, много голяма част от тях нямат своя онлайн живот. Те нямат регистрации никъде другаде, но в момента, в който видят приятели под наем, те се регистрират веднага. Значи Салчо е модерната световница. Може и така да се каже, да. Добре, имаш ли... Всъщност е много нов сайта, но дали имаш информация за това някой от приятели под наем стават истински приятели? Разговарял съм с едно момиче, което имаше проблем при самата регистрация и се заприказахме вътре в сайта, след като тя се срещнала с едно момче, което му е било разбито сърцето няколко дена преди това. Се срещнали, пили са кафенци, разговаряли са, тя му е казала, дала му някакви съвети, след което те си размени телефоните и започнали да общуват и реално стават приятели. Истински, не само под наем. Истински приятели. Да, приятели под наем може би по-скоро е като маркетингов трик, с който да привлечем хората. Изобщо не е маркетингов трик. Искам ти кажа, че голяма част от приятелствата са под наем и за известно време и от полза много по-зле. След рекламите трябва да гледате внимателно. Дали сте виждали тази дама вкъщи? Ще ви запозная с една истинска приятелка под наем. Здравейте! Днес си говорим за модерните световници. Онези хора, които помагат и на най-заетите да си намерят своята половинка. При мен е Салчо, който има сайт за приятел под наем, а при нас вече е и Елена. Здравей, Елена! Здравей, Кали! Каква е връзката ти с този сайт?
Връзката ми с този сайт е просто да си намеря приятели извън моето работно място, извън моето обкръжение. Тоест ти не страдаш от липса на приятели, искаш да познаваш обаче още хора. Да, бих казала да. Искам да се запознавам с хора, които са съвсем различно от работата ми, понеже излизам предимно с колежки, колеги. И говорим се за едно и също. Приятелите, с които обичам да излизам, напоследък са постоянно заети. И... Ти търсиш приятел под наем или предлагаш приятелство под наем? Търся си и приятелство. И ако в случая, както вече ми предложиха на мен приятелство, едно момиченце ми поиска среща и аз се съгласих. Разкажи ми малко повече за това, какво е да се срещнеш с абсолютно непознат човек. И искам да ми кажеш, регламентирана ли е продължителността на срещата? Не. Не, окей. Разкажи ми сега за първата ти среща. С непознат човек. Да, регистрирах се съвсем случайно. Един ден, може би 2-3 дена след регистрацията, си отворих профила и имах едно съобщение. Отворих съобщението, вътре беше от едно момиче, което ме кани на кафе и иска да се запознаем. Оговорихме си среща, защото в профила пише, че е от Стара Загора и аз съм от Пловдив. Тя каза, че живее в Пловдив от 5 години, но е родом от Стара Загора. Оговорихме си среща в центъра на Пловдив, да ни е удобно и на двете. По снимките се познахме, бяхме си разменили телефоните за всеки случай. Запознахме се, седнахме и започнахме, тя ми разказа как се е озовала в Пловдив. Съвсем непринуден разговор започва. Да, съвсем непринуден разговор. След това се сподели някои неща относно личния си живот. Явно искаше просто да разговаря с някой и в последствие точно така се и получи, че през повечето време е сама. Приятела и постоянно е в командировки и тя се чувства сама. Самотна. Да. И просто явно по някакъв начин ме е харесала. Чакай сега да питам аз теб като създател на този сайт за България. Под наем значи услуга, която се заплаща. Да. А я ми формулирай по какъв начин става това заплащане. Значи това беше нещо, което доста трябваше да помисля над него. В крайна сметка реших, че всеки един човек, който предлага своето приятелство под наем, само определя дали срещата да бъде платена или да бъде безплатна, безвъзмездно, защото всеки един човек само определя цената на своето време. Ако аз преценя, че срещите ще бъдат на такива тарифи, това няма да бъде много коректно спрямо хората, според мен. И затова оставих хората сами да преценяват дали искат да им се заплаща за среща или просто да се забавляват и да покрият своето свободно време. Твоята полза? Моята полза като цяло е това, самата идея да се развие. Това е нещо, което Чисто хуманен смисъл влагаш Не, в това? естествено самия сайт има адски много разходи, които се покриват чрез начин, по който да не натоварвам толкова самите потребители. Скъпо или ефтино е да се наемеш приятел под наем? Интересното е, че 90% от хората, които аз съм контактувал, 90% от тях ми казват, че срещите са били безвъзмездни и безплатни, защото просто са искали да с някой да се видят. Добре, все пак някоя е заплатена. За съжаление, все още не съм разговарял с човек, който му е било заплатено, но едно момиче ми каза, че съответно, ако това, което й предлага, да кажем, отиде на кино, би отишла безплатно, естествено, но ако, примерно, тя не слуша, да кажем, поп-фол, ако човек от среща отидат в поп-фол клуб, тя ще каже, естествено, че искам да ми се заплати за това, защото не ми е приятно, примерно, в определени ситуации да изпадам. Тоест, приятното не се заплаща, а неприятното се заплаща. Да. Ако и каже, ако искам да спя с теб, харесвам те. Значи това си остава между хората, между самата среща, ако между приятел под наем и този, който го няма. Добре, аз не мога да разбера твоята полза от цялата работа, каква е? Моята полза е такава, че сайтът е абсолютно безплатен за жените. За мъжете нещата се водят по друг начин, за да наема аз, примерно, теб като приятел под наем. Усещам дискриминация тук. Не, аз съм на мнение, че жените винаги трябва да имат предимство пред мъжете. Чисто от кавалерска гледна точка. Да, и измъкна се. за това съм го направил така. Цените в сайта са абсолютно символични за нашите ширини. В смисъл, това е най-възможно ниската цена, която човек може да плати с СМС. Говорим за стотинки.
Извинявай, станала съм много Явно рано. съм отекчителен. Не си отекчителен изобщо, просто съм ставала много рано и това се случва. Особено когато съм спала по 2-3 часа, защото нали аз си пея. Да. Трябва да се сещаш. Така че има неща, които много трудно контролирам в себе си. Като, например, да кихна или да се прозея. Добре, 10 лева? Говорим за самата среща, за заплащането Да. или какво печеля аз от цялата работа? Нещо искам да разбера ти какво печелиш. Значи, ако един мъж се регистрира и иска да наеме приятел под наем, той трябва да заплати 60 стотинки за 15 дни. Ти се шегуваш. Не се шегувам. Всичко е абсолютно некомерциално. Добре, поне един билет за градския транспорт мога да го таксуваш все пак. Така съм преценил този момент. Искам да видя идеята жива и да се развие. Дано да има голям успех. Колко потребители имаш до сега? Значи, от началото на сайта до сега са над 1200 потребители. Когато аз се регистрирах преди една седмица, бяха 1100. Браво! Значи нещата вървят главоломно нагоре. На ден може би се регистрират, зависи от самия ден, дали е празник или не, се регистрират между 20 и 50 човека. По 60 стотинки, добре, вече ми се връзва. Добре. Друга среща освен с тази девойка има ли сте? Не, все още не. Ти имаш ли си приятел? В момента не. Ако си имаш приятел, мисля, че ще е против този вид комуникация, който съществяваш. Някой е против? Няма да ти е приятел. Защото ти си широко скроена личност и искаш да познаваш колкото се може повече хора. Не си ли си задавала въпроса, че можеш да попаднеш на някой перко? Да, задавала съм си въпроса и бях малко резервирана относно това нещо, когато ми казаха за този сайт. Но когато прочетох самия увод за какво става въпрос и малко като че ли предпочетах този път да рискувам. Престрашила си. И не съжаляваш? Да, и за в момента не съжалявам. Добре, в смисъл, сега представяш ли, слагаш една графа, известни личности и ми се обаждаш на мен и ми казваш: Микали, тук един човек иска да отиде с теб на сватба или на бал. Да. Аз ли определям цената? Естествено. А твоята комисионна? За мен няма комисионна. Стига си ми говорил глупости сега. Това не е бизнес, това не е сериозно. Аз не съм казал, че това е бизнес за мен. Това е удоволствие. Искаш хората да не се чувстват така, както ти се чувствал в онзи ден. Точно така. Така съм решил да бъде и така ще бъде и занапред. Това е хубаво. Добродушие. Има ли ограничение все пак възрастта, в която ще са хората, които се включат? Чисто технически, по време на регистрацията може да избереш от 17, мисля, че до 80 годишна възраст. До 80? Да. Представяш, някоя бабичка на 80 казва: тук младо момченце да си поприказвам да видя. Защо да не? Нали? Да. Приятелството няма граници. Приятелството няма граници, ние говорим за едно приятелство под наем, което все пак е... Както казахме, приятелството под наем може би на първата среща. След това... Добре, възможно ли да преминат границата? Само ако и двамата го желаят, естествено. Това е между хората, между самите двамата човека, които се срещат, ако между тях префърчат искри, ако и двамата се чувстват добре и го пожелаят, естествено. Ако започнат да използват сайта ти основно само за това? Това е един от най-големите ми страхове, но навсякъде, където е възможно в сайта, подчертавам, че ако някой търси или предлага сексуални услуги срещу заплащане, да намери друго място. Тук не е неговото място. Има ли други места? Адски много. В интернет може да намериш абсолютно всичко, може и да предложиш абсолютно всичко. Я ми кажи ти как научи за сайта? Чрез един приятел, който вече който е ползвал услугите? Не, който е чул от негова приятелка за него, поради същата причина, поради която се е регистрирала и тя. И понеже с моя приятел нямаме вече възможността да се виждаме така по-често и по-често, както преди, понеже вече е ангажиран с половинка и няма време за мен, когато аз имам нужда да поговоря с него. И ми пусна ми мухата в главата. По този начин... Аз нямам време, я виж тук, този сайт може да ти свърши работа. Защото има моменти, в които не искам да стоя вкъщи. Искам разнообразие, понеже работата ми е натоварена с хора и въпреки всичко има моменти, в които искам да излезна. С хора работиш и пак искаш с хора да се срещаш. Да. Различно от това, което работя. Да се говорят за съвсем различни неща. Трябва да опитам и аз да се срещна с някой от този сайт. Ще се радвам. Щеш какъв шок ще бъде за човека. Ще се радвам, ако ти видя.
Скъпи зрители, до сега говорихме най-вече за намирането на човек, който да е до вас по някакъв повод. Но има агенции, където може да се намерите партньори за цял живот. Ето две дами от такава агенция. Яна и Мила. Здравейте, момичета. Добре дошли. Здравейте. Здравейте. Сега вашето беше... Всъщност тук не може да го оставим определението до временно приятелство, защото видимо продължаваш ли да поддържаш връзка с това момиче, с което се видяла? По принцип, те са минали горе-долу 4-5 дена от нашата среща. Но имате така заложено в последния ви да, разговор тенденция да се виждате отново. Да, защо не? Чудесно. Сега вие да ми разкажете за вашата агенция. Вашата агенция. Нашата агенция е матчмейкинг агенция. Най-близкият превод на български е световничество, се нарича матчмейкинга. Като прилагаме абсолютно класически европейски метод, да го наречем, на световничество. И изцяло персонализирана индивидуална услуга, няма нищо общо с интернет, напротив, много по-индивидуално, персонално се случват нещата, всичко на живо, всички срещи ние с клиентите си правим на живо. А как става? Как се свързват те с вас? Обикновено с лична препоръка. Обикновено са От приятел на приятел? Да, от някой наш познат. Първоначално нашите близки приятели, така се разпространява и са чули от някой. Давайте, разказвайте ми, защото ми е много интересно. Ето, аз съм ти приятелка, останала съм без гадже и ти казвам, писни ми да бъде сама, искам висок, чернок, добре сложен, с месесюсни, нещо като Миро, ама ти не знаеш за кой ти говоря, ама той си знае. Ма не е точно, той е съвършен, не може като него. Примерно, как би им помогнал в този случай? Ами първо, мисляме внимателно всички критерии, които ти сама си поставила. Преценяваме... Чувството за хумор пропуснах, всички жени държат на него. Да, всички жени държат на чувството за хумор. А после му викат, ей, страшен ли Глюси? Нали? Да. Преглеждаме внимателно всичките ти критерии, преценяваме заедно, оформяме търсенето, профилираме и къде започвате да го подходящия партньор. Сега тайни от кухнята не можем да ти издаме къде ги търсим. Въпрос на контакти. Имате ли си каталог? Каталог не можем да ти дадем. Не, дали вие за ваша вътрешна информация си имате база данни? Имаме база данни. Това е цялата ни мрежа от контакти. Значи при вас идват хора, които искат да си намерят половинката, вие събирате база данни и всеки следващ, докато се намери подходящия, който отговаря на това, което се търси. Така ли да го разбирам най-просто казано? Най-просто казано, да. А има ли такива, които си търсят мъж с пари? Има. Има, сериозно? Да. Вие двете заедно работите, нали? Да, абсолютно. Двете сме партньорки. Имаме много жени и момичета, които идват при нас. Те самите изкарват много добри пари. И казват, за мен е важно мъжа до мене да има чувство за хумор. Примерно. Задължително, да е забавен, е много разпространен критерий. Да не бие. Да. До сега никой не е дошъл да каже, ако ме пошляпва така... По-добре. По-добре. Не. Да, различни критерии има, различни неща. Да, ми е интересно. Наистина бих навлязла в детайли да ми разкажете за най-комичните случаи на търсене на нещо. Примерно, искам да има златен зъб отпред. Как да ти кажа, в повечето случаи хората търсят нормалните неща. Търсят човек, с който да се разбират, човек с родна душа. А търсили ли са такива жена, мъж? Да. Има такива случаи? Има такива случаи, да. Да, има такива случаи и това е напълно естествено. И не се притесняват. Много ли са хората, които идват при вас и ползват вашите услуги? Доста са хората, които проявяват интерес, просто са страшно много хора. По-малко са хората, които наистина се ангажират сериозно и ни стават клиенти. Като казвам по-малко, имам предвид достатъчно много са. А какво се случва с двойката? Какво се случва с двойката, когато вече намерите, примерно... Аз съм дошла, вие сте намерили подходящия човек за мен, ние какво правим от там нататък? Ние какво правиме? Поддържаме си връзка с двойката.
следиме как се развиват нещата при тях, без естествено да им досаждаме или да навлизаме в личното пространство. И в един момент нещата, когато преминат 3 месеца, при нас считаме, че това е успешно запознанство и успешна връзка. След 3 месеца. Пробен период. Да. Добре. Добре, не може ли те да бръкнат в твоя сайт и да си намерят някой от... Естествено, че може. Ние можем, нищо, но аз за нямам нас против. това не е Не е достатъчно. практика. Ние трябва да се срещнем с човека лично, да го вие опознаем провеждате в лична страхотен среща дете. с човека? За Лична абсолютно среща всеки. с всеки. С абсолютно всеки, за който би отишъл на среща, даже с наш клиент. Ние провеждаме лична среща. И това е много забавно. Трябва да някой път да гледам. Трябва да дойдем с камера на споделено. И така, скритичко. Ами, другия основен момент е, че пазим пълна конфиденциалност за клиентите. Да, сетих се. Няма как да стане Няма тази как работа. да Не ми кажете стане. колко са най-младите и колко са най-големите ви клиенти 33 ли ли се е наричат? най-младия? 30, 29, 30 не са ни Точно, млади. таман вече са се отчаяли, че сами не могат да се справят и прибягват до професионалното си. А колко са най-големите? До към 50 ли отиват вече? До към 50. После вече ги е срам. И по-са консервативни, да ти кажа. Като че ли по-трудно се престрашават. Да, откъде ви дойде идеята за този сайт, за тази агенция Да, за за запознанство? тази агенция. И двете сме учили в Англия, учихме в Лондон и там са много вече много развита е тази индустрия. Да, това ще да кажа, че в чужбина се ползват такива услуги от доста по-възрастни хора. Много. От всякакви хора. Там рамката е съвсем различна. Да, просто всякакви хора, всякакви агенции, съвсем по-тясно профилирани за етнос, за религия, за сексуална ориентация. Да, питам, някой да каже, искам афроамериканец. Има. Всякакви изисквания има. Да. Търсят се рускини, примерно. Може би българите харесват така рускини. Те са красиви жени, нормално. Да, красиви жени, по-близки са така до нас. Как ни дойде идеята? Видяхме една такава агенция. Какво се най-много ще е При мъжете благия характер. При жените чувството за хумор. Жените искат толкова много неща. Чувство Да, я ми разкажи колко неща искат. мъжественост, да е кавалер, но пък да не ми досажда прекалено много, да се грижи за мен, но да не ме задушава. Както каза, чувство за хумор, но да не е лиглю. Всичко е така и така и така. А мъжът какво казва? Благ характер, физически характеристики много често имат. Искат голями гърди и малки дупета. Руса, ако може. Не е задължително, не е така. Не. Много брюнетки също се търсят. Да. Но това външния вид не е чак от такова значение. Това е Обръщат внимание повече на привличане. личните характеристики на човека. Те си търсят сериозен партньор в живота, искат да създават семейство, особено мъжете. Те идват с идеята, че са решили да създават семейство. А склонни ли са да правят компромиси, да вземат жена с деца? Има, да. Склонни са. Имате ли успешни такива двойки вече? От колко време съществува агенцията? От около година. Вие сте преснички. И вие, и той. Имате ли вече такива успешни, след като 3 месеца се смята за период на успешно познанство? Имаме, да. Имате някои, които са се оженили? Не, на сватба хоро не сме играли още. Чакаме с нетърпение. Такива, които са се харесали много и са много щастливи заедно? Има, да. Които са минали 3 месеца и са заедно, имаме. Да. Няколко такива двойки вече имаме. Благодарят ли ви? След това търсят ли ви отново, за да ви кажат благодаря много? Защото това е безценно да намериш половинката на някой. Да, усещането е страхотно и ние мога да кажа, че с всички наши клиенти си ставаме много близки, приятели ставаме, но с тези, които вече сме им намерили половинката и вече са щастливи, просто усещането е страхотно наистина и ни звънат. Имаме няколко такива двойки, чуваме се от време на време, разказват ни докъде са стигнали и е страхотно усещането. Добре, приятели мои, има хора, които живеят като на кино. Колко често този тип романси завършват с хепи енд, ще разберем след рекламите. Скъпи зрители, вие сте с Споделено с Кали. Днес си говорим за модерните световници. Мои гости са Салчо, една приятелка под наем Елена, Яна и Мила. И продължаваме разговора. Сега пак се връщам към теб. Свърши ли ти този период, в който беше самотен?
Да, малко след това така се нагласиха нещата при мен, че в момента се чувствам доста добре, особено, че се занимавам с приятели под наем, срещам се адски много хора, адски много хора общувам и аз лично се чувствам добре. А това приятелство, което имаш сега под наем ли беше в началото или? Не смятам. В смисъл, когато се почувства самотен и ти светна лампичката, за да направиш този сайт, какво направи всъщност със себе си, когато се почувства самотен? Ами, в един момент забравих за самотата и започнах да работя само единствено над това да създам сайта за приятел под наем. И аз ще направя един сайт. Ще продавам не ще продавам, ще давам живот на такива бездомни за всички самотници. Това е добра идея. Как да не е добра? Като си самотен, животинката отговаря на всички критерии. Да. Пък ако не тръгне секса, ще го върнем. Шегувам се. Ох, леле, ужасна съм по някой път. Добре, а сега искам да те питам теб, имаш ли си ти твоя половинка? Аз да кажем, че все още не съм се решила на сериозна крачка в обвързването. Не можем да я отървем от ухажорите. Да, тя е много красива. А по някой път, когато търсиш на някой клиент, нали клиенти се казват? Да. На някой клиент това, което е заръчал, и ако попаднеш на нещо, което ти се влюбваш в него, се го оставиш за теб. Имаш ли привилегии? В никакъв случай не. Има си кодекс, етика, в никакъв случай не можеш. Професионално. А пък с клиенти да не говорим. Чакай, какво значи да не говорим? Ако се влюбиш, какво ти мислиш, че има контрол над тези неща? Не ми се е случило до сега. За една година не ми се е случило. Я ми кажи какво търсиш, той може да ти намери нещо. Висок, тъмен, с чувство за хумор. Моят човек търсиш. Един и същи. Един и същ ли търсим? Няма ли брат? Няма ли брат твой човек? Има, и той е заед. Какво да правиш? Те тия хубавите бързо се черпят и се харчат. А ти, обвързана ли си или си сама? Да, аз съм омъжена. Омъжена? Омъжена съм, да. Щастливо. Браво, това е много хубаво. Да, така е. Това съпруг не се ли притеснява от това, че непрекъснато си в контакт с някакви прекрасни екземпляри? Малко ревнува, да си кажа честно. Ревнивът си пада, но се справяме някакси. Вие сте учили в Англия и двете. Каква е статистиката? Познавате ли, знаете ли за някои известни личности, които са се свързали по този начин, чрез агенция с други хора и имат успешна връзка? Много са известните личности. Аз мисля, че това е един много популярен метод в Холивуд. Така ли? Да ти кажа честно, но това никой не може да го потвърди, защото естествено никоя звезда не би искала да излезе и да каже, аз се запознах чрез агенция. Какво означава това за нейния имидж, нали? Това за нейния имидж означава, че е много заета. И при тях агентите им ги сватосват също така. Кой ги сватосва? Агентите им. На холивудските звезди агентите им вършат голяма част от тази работа. Имаше един такъв филм вървеше с такова заглавие. Значи всичко е част от действителността. При тях трябва да се свързват нещата и с пиара, да си пасва двойката за пред публиката и всичко останало. Така че агентите имат пръст в сватосването. А ти чувал ли си за приятели под наем при известните? Примерно има много, знаеш ги, тези холивудските звезди, те са на срещи и на раздели, бързи и кратки и ясни. Възможно ли е една така популярна личност да си наеме някоя? Възможно е от гледна точка на това, че те търсят също начин, по който се забавляват. Повечето неща са им омръзнали, повечето начини за забавление са им омръзнали и търсят нови неща да се забавляват. Това го приемат като начин за забавление. Примерно аз, като се обадя и ти кажа, виж, искам да скандализирам обществото и да си създам един такъв имидж на много вървежната. И ти казвам, имам тук сега едно парти, искам много як пич. Или ти не изпълняваш техните функции, не търсиш някой с критерии, които отговарят на моите изисквания? Да, не го правя, защото ти можеш да го направиш сама. Мога. Нямам време. Кога? Тук в студиото ли? Тогава ще се обърнеш към тях и те могат да ти помогат по-добре, отколкото аз. Ама те предлагат дългосрочно приятелство. Значи другия вариант, който аз сещам е, че ние сега може да почнем да работим заедно и да помагаме хора като теб. Видя ли сега? Защото, например, аз искам тип за ето това събитие, тип за следващото събитие, тип за другото. Искам да отида някъде с жена да ме изкарат
лесбийка, примерно, и имам нужда от вашата помощ, защото нямам време да търся такива хора, които са съгласни да го правят, си плащам. Не трябва ли да се обърнеш към модна агенция, примерно? Виж, това също е добра идея. Ама те по-не са модели, те са звезди. Да, това е проблем наистина. Освен това е хубаво да не е популярна. Да, точно така. Може да помислим нещо специално за тебе. Вие трябва да направите, да оставиме мене, аз съм окей, просто давам идея, защото някой може да иска специални критерии, да има изисквания към временно придружаване, да кажем. Това, което е в неговия случай. Не, категорично не. Ние със сигурност не говоря за секс. Не говоря за секс в никакъв случай. Ние трябва да разработим цялостна нова услуга, защото тогава и двете страни трябва да искат временно. Ние в момента свързваме мъже и жени, жени и жени, мъже и мъже, нали? Но и двете страни търсят дългосрочно партньорство, връзка, интимен партньор, сериозна връзка. Добре, ако дойдат при вас, всъщност проституцията не е разрешена още със закон, нали? Не. Така, и ако дойдат при вас съответните органи и ви обвинят в това нещо, как гарантирате, че не се занимавате с такава дейност? Не ви обвинявам, питам, някой може да реши да ви прави мръсно и да ви... С абсолютно всеки клиент си имаме договор. Ние сме също така регистрирани за боравене с лични данни. Сме се регистрирали, защото това се изисква, за да си говорим по-лични неща с нашите клиенти и абсолютно всеки наш клиент може да го потвърди. Тоест всички наши срещи са напълно публични, в смисъл такъв, излизат се на публични места. Вие присъствате ли на първата им среща? Не. Не бихме могли. Къде се среща двойката? Примерно дамата, която е търсила съответния господин, вие казвате, открихме го, вие им казвате къде да се срещнат или те срещат при вас и изчезват вече? Понякога казваме ние, понякога ги оставяме те да решат, зависи колко уверени се чувстват. Препоръчваме господата да поемат инициативата, независимо кой е бил клиента, кой е търсил, дали дамата или господина. Господина по-добре да поеме инициативата. Помагаме за организацията на срещата. Ако няма идеи, препоръчваме, разбира се, съветваме. Трябва да работите и с ресторанти. Работим, разбира се. Супер, вие сте много организирани. Сега да ми кажем, въпросът с парите как стои? Скъпо ли е да използвам услугите на вашата агенция? Какво разбираш под скъпо? Айде без да не назоваваме суми, знаеш стандартите в България. Какви са според теб скъпо? Живяла си и в Англия, може да направиш сметка. В сравнение с Англия е много ефтино. За България е прецедент. Няма друга такава агенция, която да прави индивидуално търсене. Няма. Тоест могат да си го позволят хора, които взимат нормалната работна заплата, която е много ниска, нали? Могат да си го позволят. Това е услуга, която трае 1 година с абонаментите. Добре, абонамент каза. На абонаментен принцип е. Сключваме договор за 1 година, ние да търсим подходящи запознанства. Вие получавате всеки месец хонорар? Получаваме на куп хонорар. Готовата сума? Има пакет. Ако намерите човека в рамките на 2 месеца? Това е чудесно, ако го намерим в рамките на 2 месеца. По-ниска ли е цената тогава? Не. Една и съща си. Нашия ангажимент да търсим подходящи запознанства... Като изтече годината и не сте намерили човека, вече човека, който ви е наел, си преценява дали да продължи договора или не? Да. Но не ми се иска да имаме случаи, в които да изтече годината и да не сме намерили подходящи запознанства. И аз ви го пожелавам, обаче, нали знаеш, като дойде, като ти каже, искам петролен шейх, какво ще правиш? Затова гледаме предварително да ги преценяваме, дали да поемем случаи. Аз ще те подведа. Ще ти кажа нещо много специално. Искам да ми мириш на бензин и ти си помислиш през цялото време, че търся шофьор или какво ли не. Ще кажеш, някой, който на бензиностанция. договори, аз ще кажа, сетих си, искам петролен шейх. Тогава ще питам Паша, има ли неустойки на договорите? Няма за сега. Вие сте си вързали гащите, няма страшно. Включваме специфични условия. Например, ако искат определен брой срещи или това за петролния шейх, със сигурност ще го впишем в договора, ако изобщо поемем случая. Да, гарантираме, че човек излиза с типа, който търси. Тоест, това е нашата гаранция. Това, което търсим от нашите клиенти на среща... Вие трябва да сте психолози, за да знаете какъв е типа, който сте открили. Защо? Защо човека си казва какво търси? Защото си твърде млада, за да можеш да познаваш типа на повечето мъже. Те лъжат. Жените също.
Защо мислиш, че лъжат? Защо Ами- някой би дошъл при нас и да ни излъже? Не, те ще те излъжат. Той няма да излъже теб. Те лъжат и себе си. Залъгват се в това, което смятат, че е подходящо за тях. Да. И вече в процес на самата среща се проявяват, в една обикновена среща между двама влюбени, нещата се променят след 3-4 месеца, виждаш, че това изобщо не е такова, каквото изглежда от първия момент, така че много сте застрашени. Затова са много важни стъпките. Първата профилирането, по специално разработени методологии. Това в цял свят работи, общо приети практики. Има институт в щатите, който се занимава с матчмейкинг специално. И вие минавате през тези. Помага организациите. Ние прилагаме тези методики и практики, доверяваме се до някаква степен на това. Вече усета към хората, работят. Млади сте много за усет, момичета, много сте млади. Така, много сте млади, повярвайте. Ама какво значи за усет сме млади? Млади сте, малко повече трябва да поживеете, да видите какви са хората, как се променят, под въздействието на какви влияния се променят. Променят се, то си е за тях, ако не са искрени от самото начало, ако не успеят заедно с нас да стигнат до това, което наистина търсят, те ще провалят отношенията си с прекрасен човек, с който сме ги запознали. За тях е в крайна сметка. Значи, какво да ви кажа, скъпи зрители? Бъдете себе си и когато не можете да откриете любовта, защото сте много заети или не знам и аз поради каква причина, може би вече сте се разочаровали хиляди пъти, доверете се на моите гости, вижте ги колко са готини, млади и убедени в това, че могат да ви помогнат. Има начин, винаги има начин, стига да го искате. И, както казах преди малко, бъдете себе си, не подвеждайте околните за това какъв сте. Желая ви приятен ден!